Ами, вижте, ние все пак чакаме одобрение, макар че сме одобрени на 90%, не искам да коментирам, но предполагам, че младежкият център ще започне сега. Един добър проект, който ние в продължение на година и половина очакваме. Пътя, предполагам, че се случат от четвъртокласната пътна мрежа, пътя Айтос Карагеоргиево от околица Черноград. Един изключително необходим рехабилитация на пътя, защото там е изключително натоварено движението. Приключваме квартал 5, Ай 5Б, така наречени Мирусския, където решихме да направим опит за преобразяването на града, за даване на новия облик и ще продължим по същия начин с още два квартала, които сме кандидатствали в момента, поетапно и така смятам, че ще преобразим визията на града ни, ще дадем по-добри условия за живот на хората. От държавата очаквате ли повече подкрепа, по-добър бюджет? Ами,